Станция Сердика. Връзка с линия 2. Историята за най-големия атентат в България започва на 14 април 1925 г., когато народният представител от Демократическия сговор генерал Константин Георгиев е убит. След 2 дни, на 16 април 1925 г., се извършва терористичен акт в църквата Света Неделя в София, където се очаква погребението на убития генерал. Атентаторите планират да убият висши държавни и военни длъжностни лица, като се надяват да ги съберат на едно място. След подписването на Ньойския договор през 1919 г., крайните политически течения, като комунизъм и анархизъм, стават все по-популярни. Българската комунистическа партия организира въстание през 1923 г., което било потушено с репресии срещу дейци на партията и други леви следи. През есента на 1924 г. ръководството на военния център на БКП замисля организирането на акция, която да нанесе удар върху държавното ръководство и репресивния апарат. Те планират взривяване на различни обекти, но следващата възможност, на която се спират, е храмът Света Неделя. Атентатът е старателно планиран от Никола Петров, Димитър Златарев, Петър Абаджиев, Марко Фридман, Коста Янков и други. Ключова роля изиграва Петър Задгорски, който като клисар в църквата внася 25 кг взривни вещества. Този терористичен акт в църквата Света Неделя в София е един от най-трагичните епизоди в историята на България.